Здравейте, драги зрители! Започва матча между футболен клуб Буцефал, град Сандански и футболен клуб Вихан, отново град Сандански. Номер 2013 и 2014. Матчът е от първенството. Да пожелавам успех на момчетата на Буцефал и на двата отбора да пожелавам успех. Ще почнем под него съдия. Служи си ги в чорапа! Служи си ги в чорапа за късмет, бе! Дай, Дани! Дай назад! Никола пред топката, Никола! Стартовата седмица за футболистите на Буцефал е на вратата Атанас Таменугов. Централна двойка защитници Златков и Котев. Отляво Ибайшимов, дясно Бибишков. Браво, хоп, Марто! Айде, ево, давай сам си! В средата на терена Милев и централен нападател Стоянов. Таменугов към Златков, Златков към Милев, Милев към Таменугов. Таменугов отново върши на Милев, Милев залъгва човек и подава в предни позиции към Стоянов. Браво и на двамата! Добър удар на футболист от футболен клуб Вихан, но и добър спасяване на Атанас Таменугов. Дългов удар за Вихан. Марто, там не е удобно, Марто! Центриай! Мартине! Иво, бегай вътре, Иво! Центриай! Добро центриране на втора града и добро засичане с глава на футболиста на футболен клуб Вихан. 1-0 резултата за Вихан. Аз не ти казвам нещо. Нова възможност за Вихан. Добра намеса на Атанас Таменугов и добавката премина над вратата. Резултатът се запазва 1-0. Златков изнася топката, подава към Ибайшимов. Ибайшимов топката му отнета. Ибайшимов се бори да си я върне. Много добре обърна топката капитана на Вихан. Станичо хвърляне за Вихан. Браво, Боби, играй! Венци!
Стоянов се бори за топката в предни позиции, успява да отнеме и да спечели Станичев фолене. Бибишков ще изпълнява. Изсипа топката в наказателното поле на Вихен. Вратаря успя да лови. Изритана топка в средата на терена. Футболиста на Вихен овладява топката. Бибишков отнема и подава към Ибешимов. Ибешимов продължава към Стоянов. Стоянов продължава към Милев. Дигай ръката, дигай ръката. Пак свободен удар за бягай назад. Иван Златков извърши нарушението. Удобно, да. Браво, Бождаре! Ибешимов отнема топката и подава към Златков. Станичев хвърляне за Буцефал. Златков хвърля към Стоянов. Много Станичев хвърляне. Отново Златков ще изпълнява. Към Ибешимов. Ибешимов връща към Златков. Златков обръща топката към Бибишков. Ти забаваш за камерата. Браво! Браво, Дани! Браво, Дани! Как свободен удар за Буцефал. Добра възможност за футболистите на Буцефал. Боби, атакуй след това. Златков ще изпълнява. Удар на Златков. Или по-точно пас на Златков. Футболистът на Вихен успя да изчиства топ далеч от вратата. Браво и на двамата! Браво и на двамата! Много добър удар на капитана на Вихен. И спасяването на Таменугов, но бе по-малко класно от удара. Ъгов удар. Излез! Бибишков изчиства с глава. Топката попадна в футболист на Вихен, далечен удар, който не е попаднал в очертанията на вратата. Таменугов подава към Златков. Златков към Милев, Милев към Бибишков. Издава битка в средата на терена. Ибешимов печели терен. Измъква се Ибешимов за удар. Удар на Ибешимов. С лице! Добър удар на Ибешимов. С лице! Топката в ръцете на вратаря. Не там. Ванка, не там, Ванка. Не, много хубаво. Браво, Бождара. Смело! Смело! Добре! Играй! Браво! Браво! Успява да се спечели и как свободен удар. Много добра поява на Ибешимов. Успя да спечели доста терен и накрая се пребори за пак свободен удар.
Идеална възможност за Вибишков. Мисля, че всички си спомняме миналата седмица точно в същото място какво се случи. Супер, браво, браво! Обръщай с лице! С лице всички! Дани с лице! Много малко не достигна за гол. Никола, по-напред, Никола! По-напред! Ваде! Ама така като ставаш камера. Охо! Гоше! Ajde, Veci! To ima to što te... Да го дигаш. Veci, mini da ti je treba pobjede. Следното. Ставай, Дани, ставай, ставай, ставай! Браво, Дони! Ajde, Venci, давай! Ванка, спокойно, Ванка! Смело, Venci, бе, къде го трябва сега? Айде! Добре, решил се, обръщай с лице всички! Може да и дони до човек. На Вибишков имаше да беха за малко, но толкова беше. Дони, по-близко, по-близко, по-близко. Гошка! Гоша! В правилника вратаря няма право да излита топката директно в полето на другия отбор, директно от начален удар. Бой в центъра, Никола десно. Давай, Дани, давай, Дани. Ajde, Venci! Дони, и пас вече. Ставай, ставай, Никола, реакция веднага! Браво, Ванка! Добре! Много добре запази топката Стоянов и подаде към Милев. Милев задържа на тъча. Явно топката е напуснала очертанията. Странично хвалена за Вихан. Дани, играй там, Дани! Айде, Дани, взехме Боби. Взимай пърсо, Никола. Странично хвалена за Буцев. Милев хвърля силно към Златков. Златков запазва топката. Отнета му е. И атака за Вихан. Браво, Божидаре! Браво! Божидаре, бързо, Божидаре! Удар от вратата ще изпълнява Таменугов. Пас към Златков. Златков към Ибрашимов. Ибрашимов задържа и подава топката в предни позиции. Дани там! Идви, Ваня! Дани, Ваня, закъсняваш! Никола, дясно! Браво, играй! Ставай, играй! Футболистът на Вихан задържа добре топката. Божидар Ибрашимов успява да попайтисне футболиста на Вихан, но той много майсторски се измъква. Супер, Боби! Браво, Боби! Играй! Успяха да стигнат все пак до удара футболистите на Вихан. След една много добре изградена атака. Буцефал сега е наред. Обръщай, Никола!
Остави го, застани. Иван Златков изидва топката в предни позиции към Стоянов. Милев фърля към Стоянов. Стоянов градира на тъч и успява да си спечели странично хвърляне. Бибишков ще изпълнява. Бишков към Милев. Милев към Бибишков. Той изважда топката в наказателното поле. Все пак е изчистена. Отново Буцефал имат възможност да играят с нея. Добре, Котев браво, залъгва играй! и успява Нищо, да подаде към обръщай, Милев. играй! Странично фърляне за Вихан. Малко дълъг се оказа паса за Стоянов. Теменулов към Котев. Котев към Милев. Взимай бързо! Взимай бързо! По-бързичко малко, чета! Браво, Боби! Добре, Никола! Играй, смело, играй! Добре, браво! Обръщай с лице! С лице, Боби! Добре, Боби, играй! Дай, не спирай! Браво! Добре, браво! Край на първото по време на матча между футболистите на Буцефал и Вихан. Резултатът е 1-0 за Вихан.